Как би се представил? Аз съм Михаил Андреев Тодоров. Занимавам се с предимно творчески неща. Скоро ще завърша гимназия. Много се вълнувам, защото след като завърша, ще се занимавам с това, което наистина кипи в мен. Какво е то? Музика, писане на книги, все творчески неща. Спомена, че обичаш да летиш в облаците. През повечето време съм там. Ако трябваше да се опиташ да ни го представиш, как го усещаш, когато си там? Следно навлизам в себе си и търся отговори на някои големи въпроси. Мишо, ще ни разкажеш ли накратко твоята история? От самото начало. Как да започна? Родих се с 30 часа сухораждане. Наложи се да ме вкарат в кувьоз. И след броени месеци с усилен труд от майка ми и баща ми, успяха да ме вземат от болницата. В болницата ни казаха, че няма да мога да говоря, да тичам. Но ето сме тук, жив и здрав. Какво се случи? Просто с много молитви и с помощ от нашия учител от Индия, той ни помогна всъщност с речението. Той се казва Прекаш Чандър Бевал, преподава йога. Ходили сме с него в Индия няколко пъти. Много интересни неща видяхме там. Майка ми правише вода с орехови листа, а пък от Прекаш той ме намазваше с етерични масла, които са оттам, от Индия. Какви са ти първите спомени? Първото ни отиване в Индия всъщност. Аз бях на 3 години, след това на 3,5, после на 5 и след това най-яркият ми спомен от там е когато за първи път заведохме и сестра ми в Индия. А тя е по-малка ли? Тя е по-малка, да. Церемониите там с огъня ми е един от най-яркия спомен. Възхвалява се майката земя, природата, хвърлят се в огъня билки, плодове. А ти какво усещаш докато? Как го преживяваш? Трансформация към по-добро. Някакси тогава душата ми все едно влезе отново в тялото. Аз иска да те питам какво има силата да промени се. Да сме единни, да има повече любов, мир и светлина. Ти имаш една издадена стихосбирка вече? Да. Звезди нощи се казва. Предстоят още много проекти, още много книги, музика също. А ти кога разбра, че би искал да се занимаваш с музика? Аз от малко съм свързан, но предимно това, миналата година най-много така усетих, че искам с това да се занимавам и де факто като завърша, мисля да запиша музикален продуцент в някой курс. Да някакси да е по-ценно повече за мен, отколкото аз съм такъв човек, който обича тишината, обича да е сам. Хората понякога ме напрягат енергийно и затова предпочитам вкъщи да си правя неща или пък с приятели, но така да изляза навън, аз се виждам с някакви хора, които не искам, не е моето. Да, предпочиташ да си в по-затворен кръг от хора, които са ти по-близки. Да. Тебе в най-трудните моменти, в които те поставя живота понякога, както всички нас ни поставя, кое е това, което успява да те издърпа? Какво правиш, за да излезеш от тези... Остамотението.
ти си се родил при едни по-специфични обстоятелства и как ти се отразило при контактите с другите деца, някак си как си изграждал приятелство? Приятелството не е от сега, ами сме се познавали и от преди. Не знам дали вие вярвате в предишни животи. Малко ще задълбоча в това. Но имам усещането, че сме се родили на Земята, за да срещнем отново и да направим заедно неща. Как разбираш, че този човек конкретно е някой, с който сте познавате отпреди? Някак си го усещам вътрешно и следно ми се казва. Усещането ти, че смисъла е да. Това да се събираш с хора, с които имате силна връзка и да създавате разни неща. Да. Това е нещо. Да. Питваш, ще свириш някой инструмент? Имам дарбата да свиря на пиано, но не разпознавам много нотите. Просто го карам на интуиция и каквото излезе. Какво те кара да се усмихваш? Приятелите ми, семейството ми и общо взето радостта, че съм жив. А какво е за теб смъртта? А, това е интересно. Смъртта, така ще започна. Аз съм я приел като, не като даденост, ами просто я има и един ден няма да ни има, но от страх по-скоро нямам такова усещане, какво ще стане като умра. Това е едно биологично нещо, което при всеки се случва. Добре, за теб смъртта не е край. Не е края, не. Ти в какво имаш непоклатима вяра? В Божията сила. Какво е Божията сила? За теб. За мен Бог не е този, който го илюстрират в църквата. Той е светлина. Какво е любовта според теб? Въпрос е по-скоро как другите хора възприемат любовта, защото за едни е една, за други е друга. Ти как я възприемаш? Такава каквато е. Добре, значи за теб любовта не е нещо, което има форма и може да бъде обяснено, то е просто нещо, което осъзнаваш. Да. Тя е енергия, както нашите тела са енергия. Хрумва ли ти някакво послание към посетителите, които ще дойдат тогава на откриването на изложбата? Да вярват в себе си и да избират мъдро своите избори. Да, това ще кажа.